Здравейте! Здравейте, приятели! Здравейте, съграждани, не мога да кажа, защото съм имигрант. Здравейте, българи! Казвам се Ивайло Дамянов. Роден съм в град Пазарджик. Израснал съм в Пловдив. Понеже на 2 годинки майка ми и баща ми се местят там да живеят. И аз общо взето нямам никакви спомени от Пазарджик, този така хубав град. Населен разнообразно. Така. Причината, поради която ви се включвам с това видео, е да ви разкажа мъничко за себе си и да взема отношение по така зараждащото се така обществено мнение, че започваме да се делиме на българи в чужбина и българи в България. И че има много голяма разлика между тия две понятия. Така съм живял общо взето и на двата полюса доста време. Живял съм в Атина 4 години, в Берлин година и половина. Сега съм в Есен, Германия отново. А в България съм прекарал, може би, повече от 20 и... Айде да не кажа колко са точно 27-8 години. В момента съм на 36, ще направя. Така, по темата. Защо изобщо има такова понятие като имигранти? И защо по такъв грозен начин са омаскари и започват да са черни и да се опитват някои хора да навкарат в някаква категория странна, която не милее за родината и е избягала едва ли не, подвила опашка и е тръгнала да търси собствената си така облага от живота. Първо, ние не сме имигранти по собствено желание. Второ, имигрант съм станал, защото не искам да стоя безработен в България. Защото не искам да се подиграват с моя труд. Защото ми писна да протестирам за нещо, което на никой не му пука. Може и така да го кажа. Защото какво се постигна с каквито да било протести. Бях в Гърция, в Атина 4 години. Бях млад. Така още гонех американската мечта. Докато не минаха и изтекаха тия години доста болезнено за мен, докато осъзная, че изобщо няма така американска мечта. Нали, че от родината по-скъпо няма. Прибрах се, но останах безкрайно разочарован от цялата система и от абсолютно всичко в България. Бях принуден отново да емигрирам. След това се зародиха февруарските протести, в които точно преди тях аз си бях отново в България и получих сметка за ток, при положение, че съм един човек, от 100 и мисля, че 40 лева, 142-3 лева, 140 лева. Получих сметка за ток, февруари месец. Бесен, излезнах на протест, както и почти всички българи. Опитахме се да си извоюваме интересите, но не се получи така. Аз бях доста активен. Като цяло, може би някои хора и са ме виждали по разни там наши медийни такива каналчета, в желанието си по някакъв начин да изразя общественото мнение и проблемите, които са насъдени в нашата мила родина. Но каквото и да се... Нищо не се промени. Това е цялата истина. Напротив, обединението на всички протестиращи се последва с големи разцепления и така егоцентрични прояви на някои лидери.
Но както и да е, нещата си изтекаха, времето си мина, нещата се утихнаха, положението си остана същото. Нашите партийци продължават да си крадат, продължават да си правят там схемичките, защото много ги обичат, не могат да се разделят с тях. И ние продължаваме да търсиме начин да оцеляваме. Сега има много хора в България, които са имали възможност да вземат някакво добро образование, да работят или да развият семейен бизнес, или да развият собствен бизнес, защото са намерили някаква ниша, защото са пробивни, защото са имали късмета, са били на точното място и така нататък. Аз не бях от тези хора, въпреки че никога не съм се оплаквал от тотално безпаричие в България. Даже последно, когато дойдох тук в Есен, аз не се оплаквах и бях добре. И мислех да не идвам и да не мигрирам повече, но една жена ме накара да дойда. Това е така малко лично. В момента съм женен и съм щастлив. Щастлив, наистина щастлив. Но не изцяло, защото съм родолюбец и искам да се пребера в България. Така, понеже гледам, че е много време, вече почва да се насъбира и едва ли ще има човек, който няма да се оттекчи от толкова много приказки. Затова ще гледам да финализирам нещата. Има всякакви хора в чужбина, българи. Хора, на които не ми пука толкова много за родината, но по-голямата част им пука. И много ги боли. И има и безсънни нощи, има сълзи, има едно такова чувство, което не може да се преглътне и което е тежко. Наистина е тежко, но трябва да разберете в България, че ние милеем за родината. И ни боли, че не можем да сме там и да направим нещо, но моята лична съвест е чиста, защото аз в продължение на 2 години съм се борил това общество някакси да се обедини, да излезне и да си измете кочинката и да измете бокуците, да ги осъди и да си спретнем една нормална държава, в която народът решава какво се случва, а не някаква там олигархична сган събрана, като лишояди да крадат и да късат меса от народа. Не знам ви как ги виждате нещата, но всеки си има своето бреме, всеки си има своите проблеми. Знам, че е трудно човек да отделя време и внимание за обществени ползи, но България е нашата родина. Всички българи сме едно семейство. И ние, ако не се грижиме и не се обединяваме за нашето добро бъдеще, няма кой да го направи. 70 години ни представляват. Повече от 70 години. Много повече. Мисля, че е време да започнем да се интересуваме какво значи пряка демокрация. Да започнем да се интересуваме какво значи да изразяваме мнението си и да си търсим правата. Виждам, че много хубави неща започват да случват в България. Обществото пропуква се така леко да се посъбуди, да стане, изтупа така пръхта и пайжената. Но е тежък този процес. Много ви обичам всички. Много обичам България и бъдете достойни. Бъдете достойни и нека да не се делим на българи в чужбина и българи в България.
Всички сме българи. Където има българи, там е България. Но ние си имаме нашето местенце. Е така. Независимо колко сме навън, ще търсим начин да се преберем и да се борим за тази държава. Затова не си мислете, че сме избягали.